Става хора, аз съм Диди и днес ще покажа един Minecraft сервер за 0.12.1 Alpha Build 9 Minecraft Pocket Edition. Дискате play, тук. Името абсолютно никакво значение няма, можете да напишете дори каквото си искате. Но аз си пиша ето така Minecraft. Така, IP-то е pe.hypixel.net. Долу порта си е 19132. Искате Add сервер, аз няма да го натискам, защото самия сервер си го имам, ето го. Но нещо сега не мога да влезна, казвам, че сервер е пълен. Но и друг път ми го показвам, сега не знам, просто мога. Но да, наистина сервер действа. Там има Skill Wars, Survival Game, Build Battle, още други 2-3 игри и е интересно, да, наистина. Но задължително трябва да сте на версия 0.12.1 Alpha Build 9, за да играете в сервера. Аз бях на 0.13.0 Alpha Build 5. Сервера можех да влиза в него, но не можах да играя както трябва игрите. И затова си инсталирах 0.12.1.9, защото един приятел ми каза, че точно тази версия трябва да има, защото сервер за тази версия и за това. А сега ще ви покажа как може да си изтеглите този Minecraft. Влизате в Google и сега пишете Minecraft PE 0.12.1 Alpha Build 9. Ето го, така ще ви излезат първите неща. Така. Не клиповете. Не това, където пише APK, а ето това. От Апдойде. Искате го. И ето го и Майнкрафта. А тук Get Latest 0.3. Ето, получаване актуалини. Така, 0.13. Ето това го натиснах и после бех на най-хубавата версия за Pocket Edition 0.13.0. Но ли ви казвам, че от нея не може да влезете в сервера. А сега в момента сте на 0.12.1 Build 9, B9, само Build 9. Натискате инсталиране. После ще ви излезе отгоре, че е инсталирано. Правите така, натискате го. После следващ, пак следващ, инсталиране. После вие по този начин инсталирате Апдойдето първо и после инсталирате Minecraft. Супер лесно е. Много е лесно наистина. Ако нещо не сте разбрали, ще направя друг клип, в който ще изтърка Minecraft и ще го инсталирам наново, за да ви покажа какво точно трябва да стане. И това беше този клип. Помогнах ви. А сега ще ви покажа как можете да си смените скина с тази програма. Skin Stellar. В Google Play пишете Skin Stellar, натискате го и тук може да смените скина. Тук като пише рандом, тук ви пусна какъвто ви се падне, рандом. Примерно пада ми се еди, какво си, що си. Аз в момента си имам, ето го тоя. Това не е мой, аз имам друг, но и този преди беше мой. И сега, тук може да махате неща. Ето сега няма слушалки, сега има. Не слушалки, а качулка и нещо на шапката там. Тук за слагане на, махане на някакви аксесуари, а тук слагаме. Натискате Apply Skin, MCPE for Android. А тук ви показва самите скинове от самата игра, като натискате тук ви показва и надолу има и още други скинове от самата си игра. А тук е този, който вие сте се изтеглили. Натискате Chain и сте готови. Излизате от програмата, влизате в Майнкрафта. Влизате в Майнкрафта, идвате тук и ето ви го и скина. Излизате, пускате си някакво ниво.
И ето и скинът. Ето. И да, общо взето това е. Показах ви 3 неща. Сменяне на скин, Minecraft сервер и как да си изтеглите Майнкрафта. Оп, тук без да искам натисах нещо. Тук за да вляза при един човек, но не знам защо влиза. Това също съм си седнал аз. Ето, също не ме влиза в сървъра, но наистина този сървър действа. И това беше този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, скрете лайк, коментирайте и се абонирайте за моя канал за да гледате още клипове. Ако нещо не сте разбрали, коментирайте на клипа отдолу. И аз ще направя още един клип, ако трябва. И това беше, надявам се да ви е харесал. Това беше от мен, Диди. И чао, чао!